Извинете, господине, мога да задам един бърз въпрос? Една минутка само със съвети. Пари струват тия съвети. Добре, един въпрос. Кой е най-ценният съвет, който сте получали през цялата кариера, бизнес, било то каквото и да е? Това са клиширани въпроси. Нямам конкретен опит. Добре, тогава кажете нещо, което смятате, че е ценно да го чуят младите. Ние сме различни поколения, те не чуват. Аз смятам, че чуват около мен много млади хора. Да бъдат разумни и внимателни. Не мога да кажа нищо конкретно. И младите предприемачи в момента е пълно с съветници, които дават съвети как да си управляваш парите, как да спечелиш луди пари и така нататък. Пари се печелят само с много бачкане. А с хитрост и с онова разбиране за находчивост не става. Младите хора да бачкат някъде за опит дълги години и след това да мислят за собствен бизнес. Добре, страхотно според вас, кога е момента, в който могат да помислят реално за собствен бизнес? Човек. Някои хора на 18 са готови, други на 80 не са готови. Това е много индивидуално. При вас как беше? Всъщност аз не ви питах, вие имате ли бизнес реално? Имам, разбира се. Мога да кажете коя сфера е само? Няма значение. Която и сфера да се избере човек да се развива млад, трябва да поработи, да види, да знае и чак тогава. И трябва развитието да става в това, което му харесва, а не това, което смята, че носи пари. Ако парите са ви цел, няма да успеете. Ако работата ви харесва и ви влече, и ви доставя удоволствие, и влизате с тръпка, и сутрин се будите сам с желание да отидете в офиса, тогава вече ще има успех. Станеш ли с нежелание да отидеш на работа и чакаш първо число за заплата, не е твоята работа, няма да те бъде там. Нито като служител, нито като чорбаджия. Това ти е достатъчно. Благодаря много за отделното време.